Тъкмо, че си имаме и гномчето за спомен. И Бойко трябва да го снимаме, аз с теб ще кажем. Абе, снимай отдалеч как го набива. Да падне по... О, Боже, там ми заприлича на Мими. Ето камера, ето това имате ли камера? Стопи му сърцето, бе. Той ще издаде неки очите, той не мога да носи байрако. Това е танца на знаме с байрак.